Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Димитър Сотев и днес ще правим замък. Не знам дали имам толкова много камък. Да, имам. Само трябва да взема от някъде пясък с стъкла. Не, няма правя замък, аз реших да правя такова. Втория етаж, чакайте сега. Малко само да отида до туалетна. И да върнах се. Ще ми трябва стълби за този втори етаж. Тоест, не ми трябва толкова много. Сега ще видя как ще го направя. Така. Но... Не, тук. Така служи тук подавалите. Бък. И това ще го направя на много обширно, много голямо. Много добре правя вторите етажи, ако някой не знае, т.е. то никой не знае. Защото никой не ме е гледал как правя втори етаж. Но сега дойде моментът. И най-вероятно не знам защо пак няма скин. Така, извинете, ако се чуят някакви странични звуци. Много бързо го направих това втори етаж. Аз събрах един стък дърт. Това е проблема. Това тук как ще го правим за чест. Затова не го бях предвидил. Ще бъде с Stone Swap. Защото друг начин
Не мога да го направя. С този свап поне се отваря. И ако се чум толкова тихо, просто извинете. Се върна след малко. И това беше хора, не се